Здравей, Виктория. Първото и най-важно нещо да кажем е, че това приложение, което ще можем да инсталираме на смартфоните си, ще стартира в неделя или най-късно в понеделник. То ще се казва Virus Safe. Много е важно също така всички хора да знаят, че информацията, която ще се подава, тя е доброволна. Т.е. никой няма да ни задължава да подаваме информацията. Каква всъщност информация можем да подаваме в това приложение Virus Safe? Ще отговаряме на кратък въпросник за най-общите, значителните симптоми, които към този момент медиците са открили за суха кашлица, температура и така нататък, с които се идентифицира първоначално вируса. След това информацията ще отива в централизирана система и там ще се анализира вече от специалисти. Тази информация ще помогне изключително много както на здравните власти, така и на МВР. Чуйте защо. Най-голямата полза, особено тези, които идват от чужбина. На границата, ако си подаде данните, след 14 дни автоматично ще получи, че вече не е в карантина. И няма да ходи да доказва, че не е в карантина, ако полицаите го спрат. След като информацията е събрана, се прехвърля към аналитичната част. Има визуализация през географски карти, така че достатъчно информация да се публикува публично. Гражданите да виждат собствения си принос. И вече могат да се взимат напълно обосновани решения, научно обосновани, как могат да се разклават мерките в България. А иначе на този етап, в който се намираме, ползите са абсолютно безспорни. Какво се случи? За 5 минути в телефона беше инсталиран специален невидим софтуер, който ни даде дистанционен достъп до него. Твърде успокоително. Изминалите 2 седмици бяха напрегнати за председателя на подкомисията за контрол на специални разузнавателни средства Явор Нотев. Юристът и депутатите от подкомисията се занимаваха със скандала с разпространените записи от телефона на директора на митниците, с премиера и министри от кабинета. СРС-тата, за които говорим в това предаване, обаче са извън контрола на тази подкомисия. Дори и когато става дума за телефон от офиса на нейния председател. За 5 минути в негово присъствие мобилният апарат на служител в кантората на Явор Нотев е обработен от нас. Тук що ми направих една снимка с него, между другото. И ще се малко ще видите какви са възможностите на този софтуер, който на всичкото отгоре се оказва, че е и масов. В началото Явор Нотев е скептично настроен. Изпращаме няколко смс-а от контролирания телефон в неговия офис. След минути те, заедно с направената снимка, вече са на шпионския сервер. Заедно с точното местоположение на мястото, където се намираме в момента. Няма какво да коментираме. Демонстрацията ви мобилич опасенията, които имаме са на лице. Без дори да мигне, телефонът започва да изпраща към сервера картина и звук. Получаваме и запис, който телефонът е изпратил, докато ние сме си играли с настройките на камерата. Може на момента да слушаш да командваш с SMS и другия телефон. Може да бъде командван с обаждания, да преслушваш на момента какво си говорят хората и да гледаш камерата без телефона даже да светне да мика. Което си е идеално за шпионаж, къде се намира човек, с който си разговаря, дори и в леглото, с който си говори. Не само ние. Представете си бандитски организации. Представете си фирми, конкурентни фирми, които се бият на пазара, които искат да придобият информация. Значи това стана наистина технологично много лесно.